Pero que fue no pasa. Escúchate. Протестираме срещу приемането на закона всяка една фирма да внесе гаранции за своята дейност. Непосилни за фирмата. Било то бензиностанция 20 000 лева или търговец на едро 500 000 лева или една цистерна 3 000 лева. Непосилно е. Няма такова нещо за това, че работи една фирма, има дейност, да дава гаранции за своята си дейност, за това, че какво ще злоупотреби. Не трябва ли на този принцип, от тази логика и всички други фирми, които въобще имат някаква дейност, да внесат гаранции? Очевидно има проблем. Какво трябва да се направи? Да не остава да работим на спокойно, както сме го правили до сега. Закона убиец на малкия и средния бизнес горива. Значи той смачва конкуренцията, според нас, и причупва гръбнака на бизнес, малките и средните. Значи за тези условия, които налагат на по-малките фирми и тия изисквания, примерно с тия доказване на имущество за 3 милиона, банкови гаранции 500 хиляди, за пълненето на бутилки, примерно че трябва да имаме 10 хиляди собствени бутилки, също така, че за да имаме данъчен склад трябва да имаме 500 кубика резервуар, което и до момента го изпълняват примерно една-две фирми. И всички други трябва да затварят. От 15 години ние сме пред фалит. И сега 20 000 лева да внесем за обекта и за какво? Този закон ни унищожава. От утре няма да ни има. А нашите фирми са от 90-те години. Какви ще бъдат последствията за крайния потребител? При всички положения оскъпяване на цената на горивото. Драстично увеличение на цената. Драстично увеличение на цената. За крайния потребител, като останат по-малко фирми, няма да има конкуренция и може би цената ще е по-висока. За крайния потребител, естествено, че ще бъде вдигнати цените на услуги, на примерно бутилките, на горивата, абсолютно на всичко.